Това сега го гласиме да се случи от половин година. Да, а не, може и повече да. Та функцията на това видео е да попитаме някой, дето не е просто разбирач във форум, а да питаме някой, дето от първо лице ще ни каже каква е разликата са, аджеба, между тия две коли, защото и двете са Subaru STI. Ще говорим днеска за това. Обаче в следващия момент 10 години разлика и тая кола може да е по-скъпа. Тия, ако е в добро състояние особено, е много, много така стойностна кола. В България знаеш, нали, че тия неща се гледат по различен начин, но навън, ако видят кола в добър вид и я оценят, цената може да е много висока. Хубаво де! А каква е причината сега за това нещо да има изобщо възможност да ги сравняваме? Тая кола, сега ще ме поправиш аз ако греша, обаче да. Това като двигател присъства от 2000-та година. Да, горе-долу. От 2000-та година, включително до 2018-та го слагат същия мотор в тия коли. Да, горе-долу да. 2000-та, 2001-та излиза Бъгая. Нали, преди това са GC-тата. Ще му викаме Колин Макари Субарото. След това на Бубая пак е 2-литров мотора, те са нали, от 2003-та до към 2005-та. И на Бубая има една междинка 2005-та година, в която и слага така наречения White Track, който го слагат на тази. Малко по-широко междуосие, слагат DCCD-то за контрола на централния диференциал и му слагат 2005 мотора. Да. И от тогава всъщност въвеждат някаква промяна, където от 2-литров мотор става 2.5, но общо взето това, което казваш, да, от 2000-та година до ден днешен, въпреки че 21-та ги спреха STI-ките, след това нали, промениха платформата, да. Но общо взето е едно и също от тогава. Викат му на това Subaru като фейс? Ево. Ево ай. Да. И то не е случайно. Да, защото наистина фаровете приличат. Наистина много прилича и може би, аз поне за себе си мога да кажа, че любовта към Субарото може би спира с тая кола, просто защото тук им умира рали спорта. Ами да, да. Нали? Да. Това мисля, че е последната, която всъщност участва официално във ВРЦ. Да. Губи се обаче поне според мене, аз от гледна точка на страничен наблюдател, да. Ми се струва тази тенденция, която е за оголемяването на колите, не само при Субарата, при абсолютно всички наблюдаваме от 2006 до 2016, как самата кола става много по-обемна. Сега в момента не знам дали се вижда на камерата, но от към габарити тази количка е много по-малка. Да. Много по-малка. Да, в смисъл да, значително да. По-малка като обем. И съответно някакви такива детайли, като това, че няма рамки на прозорците, на мен това ми е задължително. Да, това ми да, е едно да, от новото неща, дето съм коментирал с хората, някой като ми каже какво не ти харесва в визията на фейсовете след тия, та рамка на прозореца, че липсва и цялото това олекотяване, някакви такива малки детайлчета са страшни, смисъл, страшно характерни така е, да. За тази кола за мен. И в много голяма степен ги убиха след 2008 година, дето говориме с Хетча, че го направиха много по-питомен. Ами, гледай сега, аз в началото нали, на разговора, ето каза, нали, за разлика от това, какво ще каже някой по форумите, нали, аз мога да кажа, не мога да кажа, че моето мнение е супер релевантно, защото има хора с мнение, нали, всеки си има неговото мнение. Аз поне мога да кажа отличен опит с карането на тази, която имам вече 5 години и тази година и нещо. Мога да кажа какво съм установил и с какво впечатление съм останал. Като първоначално, преди да взема тази кола, имах няколко VRX-а от предишните поколения там. Едно комби, имах два седана, както и да е. Смисъл, имах опит вече с тази платформа. И като взех STI-а, просто вече беше нещо някакво надграждане, което го очаквах горе-долу. Ама и е това, че ти не си само ползвател, ти си човек, дето може да си работи по тия коли. Да, да. Това е така, правя си ги. Смисъл, всичко си правя сам по колите, което, между това се научих на тех. Не мога претендирам, че съм някакъв майстор, защото ли, има хора, това си работят, да. Но няма нещо да не съм си наприл по тази кола. Специално по тази мотора, окачване, какво ли не съм прил, само кутията не съм отварял. Да, да, да. По тия коли се научих да работя, като взех тая, беше много надграждане от VRX-овете, което беше осезаемо. Супер, нали? Няма нищо изненадващо. Какво осезаемо? По-твърда става? Доста по-твърда и доста по-силна. Значително по-силна. В смисъл, VRX-а, примерно, вървеше, нали, тия, които имах, бяха стокови, не бяха правени. Той вървеше, усещаш ускорението, особено ако не си карал турбо автомобил, веднага усещаш ускорението, нали, като му дадеш газ. Докато тази кола вече с по-късите скорости, по-стегнатото поведение на пътя, с по-бързата рейка, с контрол на диференциал, вече като се понаучиш малко да караш и да видиш каква е разликата.
то има много голяма разлика спрямо кутиите от 5 до 6, освен че, нали, имаш една скорост отгоре, ти казваш, че са и по-скъпи, по-скъпи, по-къси. По-къси се, да, от 5 степената е по-къс. И държи повече, да. Смисъл на бой. От, има, много повече, от гледна точка на това как се усеща самото вкарване. Ами да, на по-стегната е със сигурност. По-стегната е, по-приятна за каране. И самия, самия ход на скоростите, докато влезе скоростта, е много по-къс, да, от на 5 степената кутия. А оправдано ли е това? Защото, примерно, между VRX и STI имаш 20 000 разлика, които буквално са все едно да си купиш два VRX вместо един STI. По-адекватно ли е да си вземеш един STI? Значи, сега, тук моето мнение е супер категорично и не мога да въобще да помисля в другата насока. Аз съм 100% само единствено за STI. Всички правят едно и също. Взима VRX и почва. Нещо сменя. Примерно сменя турбина. Слага, търси турбина от STI. Търси еди какво си от STI. После в един момент се стига, нали, до по-голямото развитие, сложиш кутия от STI, защото VRX-овата кутия почва да се чупи. А колко пари строя една такава кутия? Ами, зависи сега. В момента гледам, че продават комплект. Става дума да си го направя. Приемаме, че аз примерно си взимам VRX и искам да си сложа с работата, имайки предвид, че в твоя случай ти може да си я сложиш. Да. На мен колко ще ми е сложа една такава? Няма представа, но горе-долу между 7 и 10 хиляди лева. Зависи от къде я купиш. Да. Нали, какво ще купиш, защото примерно повечето хора не купуват само кутия от STI, защото ти не можеш само кутия от STI. Да. Тя върви с полоските, а полоските пък върват с шенкелите, защото, нали, всичко е различно. Да. Половините са различни. Ако вземеш примерно 5 по 100 е 14, ти трябва да смениш и амортисьорите, защото на VRX са 5 по 100 и амортисьорите не стават заради разликата в шенкелите. Видиш, то става диференциала задния различен, съответно и задните полоски, всичко. Едно главоболие, дето ако решиш да правиш STI от VRX, не се фащай. Ами, поне според мен, това е моето мнение, защото единствената причина да тръгнеш да го правиш, ако си супер ентусиаст и нямаш, нали, парите да директно да вземеш STI, да. А вземеш примерно VRX и обаче имаш възможност примерно в годината да инвестираш по 5, 6, 10 хиляди лева в тази кола и да я развиваш. Тогава го виждам като разумно. Но иначе, според мен няма абсолютно никакъв смисъл, защото разликите са много. Колкото, да, и на хората им се струват повърхностно, че не е много голяма разликата, разликата е огромна между VRX и STI, като навържеш всичките неща и си личи, че наистина, когато поработиш по колата и се запознаеш с нея, виждаш, че наистина бач STI, нали, Subaru Technica International, хората се постарали да дигнат на някакво друго ниво тая турбокола, която Subaru са направили поначало. Да. А ако не гоним добре, да го правим STI, примерно един VRX, а го направим по най-махленския начин в кавички. Може ли да го засилим повече от тая кола? Приемаме, че в STI няма да пипаме нищо. Взимаме, дет се вика, качваш се и караш и тая кола е едва ли не религиозно посегателство да направиш нещо върху не. Да. Има ли смисъл по-скоро да вземеш някакъв VRX, ако търсиш някаква динамика и да го направиш вече подръчно в квартала, вместо да вземеш нещо такова и да усетиш повече сила и повече тръп. Можеш със сигурност и си струва, смисъл, ако нямаш никакво желание да се придържаш към автентичността на цялата работа, а искаш просто нещо по-силно, VRX-а ти е идеален вариант, обаче, нали, сега вече рисковете, че ще се счупи, че ще се счупи кутията, че мозъка с някоя полоска и така нататък, нали, това не го мислиме. Просто говориме, нали, колата почне да почне да върви повече. Това добре, ама като посегнеш по този начин и тръгнеш да го правиш, деца вика, квартално да го засилваш по някакъв начин, който може да не е здравословен и най-вероятно няма да е здравословен за колата. Да. Не е ли тогава по-адекватно да посегнеш към някакъв немски, бих казал, автомобил, който засилват пак страшно много и може да го направиш, може би, по-силен, за по-малко пари, обаче па няма да е Subaru в следващия момент. Ами, гледай са, аз съм говорил този разговор с не един човек и помня един конкретен разговор с едно момче, който и той има един VRX направен и той вика, гледай са, примерно, тази кола струва хикс пари. Викам, да, така е. И е 2006 година. Окей, вика, за тия пари, които струва тази кола, може да си вземеш едно BMW, тройка, 2016 година, която вече е съвсем ново поколение кола, да, 335 бензин, която от завода излиза с 6-цилиндров мотор битурбо, 305 литри, не знам колко коня беше, ще излъжа, не съм такова на BMW-та, но много здрав мотор, с някаква елементарна доработка, която примерно ще излезе 1000 лева, един даунпайп да смениш,
и да направиш един софтуер, когато става 400 кусор коня и каза така, ще върви повече от тази, ще е красива, ще е кола ново поколение, вътре няма прилича на такси, нали, някакво изрезано такова убито, да, да ти тропа, да ти треска всичко, както тази, например. Да. Ще имаш дисплей, едно друго, подгрев на седалки, модерна кола, разбираш? Да. И вика, тогава в този случай, за какво ти е тази кола, при положение, че за същите пари мога да получиш много повече, или не много повече, но повече от една друга марка. И при мен отговорът е категорично, нали, че си предпочитам тази кола. Но сега тук вече е въпрос дали имаш някаква принадлежност и предпочитания към марката, дали има нещо, което те дърпа към въпросната марка, защото да, иначе погледнато така чисто обективно, ако си просто един консуматор и търсиш най-доброто от всяка една гледна точка, със сигурност за тия пари, които струват STI-ките, много хора ще кажат, че не си заслужава. И по-добре да си вземеш нещо друго, което да, да препокрие всичко, което ти дава STI-ката. Да, да. Аз това имах предвид, понеже ако търсиш да си вземеш спортен автомобил 2016 и го искаш точно този целият пакет, дето и вътре да имаш газерийки, било то подгрев, може би не е Subaru-то колата. Независимо дали ще вземеш 6-та или 16-та, не е за хора, дето очакват екстрите. Тази кола, ако се качиш и даваш всичката газ, за мен е лично преживяването тази кола е така като някакво диво животно, разбираш. Ти не можеш да й даваш цялата газ. Абе, можеш, можеш, стига да, да имаш желанието и да така се отпуснеш, може да й даваш всичката газ, но тя е поведението и като на диво животно, разбираш, тя се чуи на къде я фане. Да. Няма никакви блокажи, много директно усещане имаш за пътя и в тази връзка нещо го казвам, защото като сравним едни конски сили, примерно с едно BMW и така, BMW-то като застане направа, окей, мога да го дръпне. Аз нямам нищо против, нека ме дръпне. Да. Само че усещането това кола е брутално. Да, да. Брутално, да, наистина, което BMW-то едва ли мога ти го даде като, като усет. Тук не се гони по-скоро някакъв статус, защото балканците си обичат тия немските коли. Да извадиш Мерцедеса, да извадиш BMW-то, да извадиш такова. Това тук го няма да се кефат хората толкова много. Са, като казвам толкова много, всеобщото мнение, да, като питаш хората над 30 им кажеш, мисля, иззема Subaru вместо Мерцедес, примерно, и те ще кажат, какво? Да. Как да, така? Как? Нали, смисъл, не сме много тия, дето ще го оцениме това нещо. Абсолютно. Та, ако не гониш статус и цифри, дето си говорим, да ти пише 500 коня в каталога, няма как да сбъркаш нещо такова, защото ти сам го казваш, самото усещане, най-малкото, защото тази кола е много по-малко безопасена от европейските автомобили. Самото усещане, скорост, примерно 140 на магистралата от тази и онази, не можеш да го сравниш. Самата динамика на самия мотор и на самото купе, това дето го усещаш, не можеш. Та това е може би просто за хора, които, които знаят какво искат. Точно така, хора, които знаят какво искат и оценят това нещо, да, където го има в тази кола, защото както много често хората казват, нали, той използва, че много спартанско усещане има в тази кола. Да. И това наистина е така. И това ще я кажа, според мен това е причината да са толкова еднакви като цени тия коли и да се доближават, просто защото да, да. Та кола това го няма. За мен. Точно това го няма, да. Да, това, което е дивото, което казваш, което е самия усет на пътя, това се опитва вече да бъде по-съвременно, по-покриващо европейските стандарти, да, което е да, нормално, защото тя ги натискат. Казват им, е, ако не сложите такива и такива системи, няма да го продават. Точно така, да. И то неминуемо са натиснати да произведат нещо, което да избяга от първоначалната концепция, просто защото самия свят, в да, кавички, да, е еволюирало до такава степен, че просто не се приема вече тази кола. Не покрива да, новите стандарти, които са измислили. И малко или много е, нали, причината да питам, защо ще погледаш към тази кола? Изначало. Ами, Сашчика, значи аз, честно казано, въобще нямах намерение да купувам новата. Не ми е било някаква цел, след като имах тази. Честно казано, стана някакво такова... Инцидентно. Ами, импулсивно. Да, импулсивно, да, по-скоро импулсивно. Харесах я, видях я, че беше на много малко километри, викам, що да ни я взема тази кола, да видя какво е да имаш нова STI-ка. Какво да ще рече са на малко километри? Ами аз я взех тази на 70 000 км. За мен е това, лично в моето преживяване, за мен е това е нова кола. И за тая една година, спрямо тая, като я взе тая, е имало някакви неща за правене при всички положения, както и при тая. Да. Как го усети като референция и като съпоставка, защото нали всички казват, че новите автомобили ги правят по-трушливи. Ами... Имаше ли много неща за правене? Не, не, не. Нямаше абсолютно нищо за правене и честно казано, са тук, вече нали, като почнем да говорим за тази кола, тук е много важно да кажа,
плюса на това, където започнахме от началото, че тази кола е базирана на шаси от Legacy Outback от 2000-та година. Mm-hmm. Даже не съм сигурен дали не е някъде 99-та, 2000-та там някъде. Да. На Legacy-то на това шаси е базирана тази кола. Което, нали, мотора в същия момент е то, който говорим, е AJ257, който е 2.5 мотора, който го правят от 20 години и него 15. Не, 20 години станаха, да, то вече сме 24-та. Да. Реално погледнато по този начин ще кажеш супер стара технология. Да, бе, стара технология. Ама работи. Обаче работи. Да. И от тази гледна точка, където питаш дали има нещо да се прави, не, няма, защото е стара технология, която е супер такава straightforward, mm-hmm. няма нищо сложно, няма нищо иновативно, като, нали, примерно, като погледнеш новите Mercedes, Audi-та, BMW-та, вътре, особено като динеш капака, виждаш мъркочета от всякъде, вакуумчета, датчици, 10 000 неща, които... Чуваш от къде почва, къде свършва. Абсолютно, да. Тук това го няма, супер опростена работа, супер лесна за работа кола, не е нужно да си някакъв... Това говорим мотор. И за двете. И за двете, да. 100% и за двете. Да. Ако имаш някакви прости познания за автомобилите, много лесна за работа. Нямате разлика в обслужването? Никаква, да. Абсолютно никаква. Дали ще си купиш тая кола или тая, да. Разходите ти на годишна база, ако приемем, че всяка година си обслужваш колата, да. Не се различават. Не, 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 по никакъв начин. По никакъв начин. Супер прости коли за работа и ефтини за мен, защото има някакъв мит от преди много години седи и още не се е изчистил, че тия коли са им трудни части за анимиране, няма такова нещо, има части колкото искаш. Да. Другото нещо, където говорят, нали, прословутата приказка, че превали гарнитури, това е проблем, който е в ранните 2001-2002 имаха дефектни гарнитури, който 2005-2006-2007 вече е изчистен този проблем, тия коли вече го нямат този проблем, в смисъл върват си, няма кой знае какво за обслужване. Да, това е плюса на това да е базирана на стара платформа. Да, те са още сремаци. Да, сремаци. Нямат, да. Вериги, защото някой ще каже, да. Не си взема BMW, но BMW-то веригите да ги смениш, колко ти е 6-7 хиляда? Ами зависи, сега чувам някакви неща, аз нямам BMW, ама от приятели познати знам, че частите зависи, нали, от къде си ги намериш, каква отстъпка ползваш, естествено, но частите си примерно 3 хиляди лева, 4 могат да стигнат. Да, говорим за BMW 2016 година. Защото там има разлика в това какво слагат, но ако си вземеш бензиново BMW 2016, ще дадеш 4000 лева за части. И като ти вземат 1000 лева за труд, даже примерно да кажем 3000 лева части, 2000 лева за труд, защото се вади мотора, веригите са отзаде, вади се мотора, прави се всичко. Като ти извадят мотора и като ти кажеш, защото тя е с, нали, естествено автомат с по няколко сенителя там, и като ти кажеш, сенителя си за смяна, дай още 4000 лева. И реално едно обслужване на едно такова BMW може да излезе между 8-10 хиляди. Докато което... тук при скъпата кола, скъпата платформа, дето викат, смяната на ангренажния комплект ти е... Еми 1000 лева, зависи сега къде ти го правят, какви части ползваш, ама грубо казано между 800 и 1500 лева, зависи дали си го правиш ти, да. Каква стъпка ползваш за частите и така нататък, да. И какви части ползваш. Тук не се вади мотора при обслужване. Не, елементарно е, сваляш, вадиш само радиатора отпреде, и всичко ти се открива. Сваляш два капака, три и всичко ти се открива. А свещите? Другия мит? Свещите, нали, другия мит, където казва, че трябва да повдигнеш мотора. Трябва да повдигнеш мотора, ако те мързи да работиш. Mm-hmm. Елементарно е. Това, дето казахме, от към екстри отвътре, тая кола, защото е доста по-модерна, има ли нещо, дето да се различава драстично? Ами, не бих казал, че е много по-модерна, обаче сега направена е с по-нови материали като цяло. По-обезшумена най-малко. Да, по-обешумена, по-приятна е за каране и по-приятно усещане вътре имаш ежедневно. Какво не трябва да правиш с тази кола? По принцип, смисъл, каква е формулата да ти изкара най-дълго време? Имайки предвид, че ти знаеш какво, що трябва да се прави при тях. Ами не бих казал, че има нещо, което не трябва да правиш. Ще ти дам пример. Имам приятел, който беше взел такава на сина си, беше го записал на рали училище. Значи тази кола се поддържаше, нали, безкомпромисно, каквото има нещо се прави. Естествено, задължително масло догоре, антифриз догоре. Това е много важно за Subaru-тата, винаги да имаш масло. Да. Ползваха я само като бегачка и период от 2 години не можаха да я щупат. Това, дето имам предвид под някакви малки неща е, да не е примерно като другите автомобили, защото аз преди като имах всички много ми се чуеха как се качвам и чакам да стопли примерно малко. Да, се случи. Да, да. Имам много хора, дето примерно са свикнали от дизел или от някой друг бензинов автомобил, качваш се, палиш и тръгваш. Да. Това нещо е пагубно за тия. Така е, ама това според мен е пагубно за всяка една
кола. Защото има много голяма част от хората, дето са свикнали и нека си се случва колите им да оцеляват години. Да, не знам как и в действителност качваш се и на студено. Няма проблеми, днеска е минус 4 градуса. Пред нас врата паля и тръгвам. На това кола, на тази кола, ако и го правим това две зими, примерно, ами, ще се износи ли? Значи сега, според мен, да, тук е момента, в който да кажем за този мит, дето субарцата много се чупели. Значи точно това, което го казваш ти, е може би най-релевантното. И причината, според мен, много хора в България като цяло да считат, че субарцата се чупат. Едно е, че наистина има най-малко случаи да се чупат, нали, най мога да кажем, че колите са най-здравите на света, но откъде идва това? Защото, примерно да кажем, тук предимно да кажеш в началото, че караме немски коли, харесваме немски коли, особено в групата. Като си купиш един Golf 4, дизел, 1.9 дизел, може да му дигаш капака година и половина. Да. И нищо не му стане, разбираш. Да, да, да. Палиш, тръгваш, дед викаш, не чакаш да загрява, не гледаш има ли масло, няма ли. Дали е на минимум или на максимум маслото, тази кола не се чупи, разбираш. Ти караш и не се чупи. Абсолютно. Това се базикаме за това полото, извинявай, че те прекъсвам, имаме едно, знаеш го, полото 94-та година. На тази кола маслото не е сменено 30 000 км при нас. Не знам преди това. Не се знае преди това колко време. Майка ми я кара на бургия насякъде, съединителен е. Общо взето се паркира на 4000 оборота. Не умира. Не знам какво става. 4000 оборота се паркира. Паркира се на 4000 оборота. На тази кола, ако това и го направиш... Ще запариш съединителя. И край, трябва да сменяваш съединител. Да не говорим, изчакаш ли я до 30 000 км? Тя няма да те изчака до 30 000 км най-вероятно. Да, да, да. Така че не може да става дума, ако си човек, който не се вълнува от тия неща. Е така просто за спорта, да си купиш така кола и да не се вълнуваш, или да я вземеш на жената, или на тебе ти я подарат. Да. Ако щеш, няма да изкара при тебе в никакъв случай. Така е, да. Да. Ама аз искам да не си дигам капака една година, това означава, че субарото не е за тебе. Автоматично. Ще го щупиш. Да. Ще го щупиш и ти ще си останеш с мнението, че тази кола чуплива. Да. Значи тук, дето казваш, трябва да запалиш малко, да изчакаш да обърне маслото да загрее. Окей. След това като загрее, като дигне температури, давай си газ колкото искаш. След това изчакай малко да охлади, преди да спреш, защото това е турбомотор. Като цяло има някакви неща, които просто трябва да ги знаеш какво се случва с тази кола, за да се пазиш от тях. Колите за мен са доста здрави и във времето, даже имам един приятел познат, където си купи една Audi A5 тройка дизел. В периода, в който аз си вземах тази. И той вика, горе-долу за същите пари я купи тогава, преди 5 години, и вика, ти нормален си, за какво си взема спортна кола, сега ще видиш, я платиш още един път в рамките на една година, тя ще се чупи. И викам, добре, бе, окей, нека се чупи. Да. Точно обратното стана, ама точно обратното. Значи той прави един път вериги, дето си говорихме цялото обслужване на Audi-то, което е, той на BMW-то е също. Да. Един път кутията прави, после нещо друго му се чупи, буквално я плати тази кола още веднъж в рамките на една година, само за да върви добре, за да, да е на гуми, развиеш въздуха на крика. И следващия момент кара семейен автомобил, дето има още 15 000 в неговия квартал, само такива. И, да. И нито караш нещо специално, нито нещо, дето да ти докарва този кеф, нали, който да е сравним. Да. 100% човека е изпитал някакво удоволствие от тази кола, но... Нали, са, това е пример такъв с, нали, кофти примерно, със сигурност има някой, дето не му се е случил, но за същия период аз бех дал примерно 1000 лева да обслужа някакви неща, смена маслото два пъти и си карам. Другия проблем, където е защо колите се чупат и идваш чупени обикновено от Западна Европа, в книжката на тази кола пише 15 000 км смяна на масло. Просто защото, дето говорихме, нали, какво правят, за да влезат в някакви регулации европейски. Ако в книжката напишат, че препоръчва да сменяваш маслото на 5000 км, никой няма да си я купи тази кола от магазина, защото обикновено европейците си правят някаква сметка и си гледа примерно какво ще плаща в тази кола, като си я купи. И като види, че трябва да сменява масло на 5000 км, на него едно влизане му е 1000 евро примерно в сервиза и си вика, тази кола не е за мен. И пише в книжката, че маслото сменява 15 000 км. И хората го спазват. Обаче това е прекалено дълъг период за този мотор. Да. И оттам идва и лошата слава от лошото обслужване. И от лошата препоръка на производителя. Абсолютно, да. Изначало. И идват проблемите. Като цяло, има го момента, в който тия коли са значително по-скъпи от останалите, съпоставяйки ги с немските в действителност. Става дума, че тия коли държат цена. Най-малкото, защото са по-редки, факта, че минава покрай тебе на пътя и ти фаща окото и се обръщаш, говори достатъчно за нея и факта, че са толкова рядко срещани и толкова много хора ги искат, има толкова малко автомобили, е една инвестиция, си му казва, защото ти в кола не мога да инвестираш. Ами, гледай сега, зависи как си я взел
и нали, на какви пари си я взел и горе-долу какво си дал за нея. Но имам предвид, че ще дадеш висока стойност за нея, която след това ще ти се върне. Да, не е някаква пребавка. Точно така, няма да я загубиш. Няма да загубиш тия да, пари. Защото, да, прав си за това, което кажеш, две думи. В 99% от случаите, като купуваш кола, тя е пасив. Да. Тоест, в момента, в който я купиш, тя на следващия ден струва по-малко. Защото най-малкото, че някой ти е продал с печалба. Абсолютно. И ти вече си на загуба с тази кола, защото тръгваш назад. При Субарутата, и между другото това е хубаво, че го споменаш, една от причините да я държа и тази кола да си я карам, нали? Да не бързам нещо да я продавам или нещо, което си ги държа и двете, е, че не си губа стоеността това, което кажеш. И най-малкото може да си извадиш парите, които си дал, или най-много примерно ще загубиш нещо дребно. Пак казвам, зависи как си я взел. Ако си я взел от автокъща на някаква готова цена, може да загубиш някакви дребни пари, като я продадеш. Тая със сигурност, според мен, не може да загубиш пари, ако не си идиот, нали, и не я пуснеш на някакви много смешни пари. Най-малкото, ако си я купил примерно 2010 година, да. Много яко за хората, дето си я купили 2010. Да. Въпреки че аз примерно за тази кола извадих огромен късмет, като я взех, защото взех и от един от Швейцария взех, момчето беше истински си швейцарец, немец. Не беше от Пирдоп. Да, не беше да. Нито от Бразилия, защото веднъж бех купил едно легаси от един, той се оказа, че е бразилец от Швейцария. Като дойде отзад, дойде с празните бутилки бирени под седалката. Страшен идиот. Както иде. И като я взех тази кола, аз бех сигурен, че нещо е счупено, защото цената беше много разумна. И дори не исках да знам какво е счупено, просто имах там един приятел, лека му пръстова почина. Го пратих само да отиде до там, да я запали, да чуя, че работи мотора. Да. Викам, ако работи мотора, викам, сигурно са е счупена кутия. Ако не, това нещо друго ще е, но викам, запали мотора да видим, нали, дали ще работи. Той отиде, запали, а вика, включих първа, втора, тръгнах напред, спрях, давах назад, вика, колата върви. Да. Вика, това е повече от мене, не можеш да изискваш, нали? Вика, това е. Викам, окей, взимаме я. И както и да взех я колата, пристигна тук, всичко беше наред. И след това му се обаждам на то, защото аз не мога да проумея то, що ми я продаде, разбира. Да. Разбираш, и другото, което се усъмдих, след като вече я взех, викам, добре, всичко работи, насекъде пише STI, в документите пише, че е STI, всички знаци по нея показват, че е оригинален STI, апарати, джантите, защото с 514, нали, вътре скорост и едно друго. Викам, бе, дали не е преправена и реално да не е STI, това да. И затова ми я продава за тия пари. Но както е, като дойде, като установих, че абсолютно всичко е наред с колата и си е оригинална, му се обади да го питам за... С какво ме преба? Да. Не мога да хвана с какво ме преба, колата е 6. Не мога да разбера с какво ме преба, разбираш. И той вика, викам, защо ми продаде таква, що продаде, кой е, разбираш? И той вика, ами ще ти кажа, вика, купих си новата. И аз такъв викам, е супер, честито. И нали, не ми беше удобно му кажа, преба се, разбираш? Защото по това време, нали, новата, реално той си купи не тази, а си купи предния модел. Да. Явно човека просто не знаеше, че тази кола е някакво... Бижу. Бижу, да. Бижу, абсолютно. Тия коли, да, общо взето се купуват на късмет. Като всяка може една, би, да. Но тук е много на късмет, защото сломати хора чакат да изпадне нещо. Ти не просто да вземеш нещо читаво, ти не мога да вземеш и нещо строшено да, от тия. Да. Ти не мога да си купиш нищо. Като цяло цените, колите са с висока някаква стойност, която според мен е оправдано. Но в България няма кой да го оцени, ако говорим за българския пазар. То е това, че тук се гони статус. Тук не можеш да спреш пред дискотеката с STI при положение, че можеш да си вземеш M3. Нямаш участие, ще ти кажат, махни го. Да, той елемент го има със сигурност. Да влезе. Той елемент и е това, че определено има хора, които могат да си го позволят. Има страшно много хора, дето имат пари за тази кола, обаче тя не е статус. Да, има го този момент със сигурност и особено младите момчета, нали? Те въобще не ги интересуват, че примерно тази кола може да ти даде или какво си усещане, не. Или нали, да си правиш кефа да караш с нея. Вълнува ги точно това, да. Да ти пише 450, нищо, че ти не мога да караш и с 80 нормално тази кола, защото да. Си олигофрен, това няма абсолютно никакво значение, нали ги гледаме. Да. По цял ден, всеки ден, какви неща се случват, понеже ще остане повече за нас, дето имам интерес към тях. Да. Обаче в следващия момент пак има някакъв недостиг, трудни са за намиране, скъпи са, хората не искат да се разделят с тях, и ти сам го казваш. Две читави бройки, които най-вероятно няма да се продадат в близките, да я знам. Може и да не се продадат никога. Може да. Живи и здрави да сме, да не ми се налага да ги продавам, аз мога още никога, не имам намерение да ги продавам. Абсолютно. Да. Та коли, които са читави, които са останали, просто не си сменят собствениците. Ако си я взема да ми седи пред блока, ще я убия ли?
Със сигурност, да. Ако седи, със сигурност ще обиеш. Аз за това се кефа и на себе си, нека си се кефа сам, че ги караме ежедневно тия коли, да. И ги използвам ги, разбираш. И смисъл не е... Имам предвид да нямам гараж, аз да си я ползвам за ежедневно. Ама трябва ли ми задължително, имайки предвид каква слава им се носи за ръжди? Е, да. И да, така, да, да. При всички положения за тази кола трябва да имаш къде да си я прибереш вечер. Еми, или зимата. По-добре е, по-добре е със сигурност. Така, за тази, това, което исках да добавим е, че нали, говорихме за това, че едва ли не убиват по някакъв начин усещането от тази кола към новите. Абсолютно. Са, малко мога да ги засегнем в това видео нашите приятели и брат ми включително, защото той има междинния модел. Давай. Всички дете имат междинния модел. Давай. Че според мен те са най-много ощетени, ага, от към усещане към STI. Защо? Според моето не, защото карал съм ги и техните модели и нали, имам опити с предишните и с тази. Какво се случва с хетчбека и с седана? Убиват усещането, качват го на платформа от Legacy и от Outback, в което убиват усещането от тази, като се едно караш картинг. Да. В същия момент все още нивото на окачването е ниско. Тоест платформата, нали, така да кажем, шасито е едно, окачването е друго. Да. Нали, шасито ползват на Legacy, което е меко, обаче окачването не е кой знае какво. Докато след това при тази, нали, това, което исках да го поясним, нали, за хората, да го знаете, че тук вече окачването е много по-добро. Да. Значително по-добро. Аз считам, че окачването на тази кола, като имам пред като амортисьор и такова, е по-добро от на Hulk. Като се качиш, като я покараш малко, виждаш, че окачването е супер кораво, да, супер стегнато, подобрили са, въпреки това, където казваш, нали, къде го засекнахме още в началото, че колата е значително като обем е по-голяма, по-дълга е, по-широка е, изглежда по-голяма кола, междуосието е по-голямо, само че заради подобрения заден диференциал и подобреното окачване в завоите, тази кола се усеща по-добре, поне според мен е на някои моменти по-добре от тази. Усещаш, че все едно караш по-къса кола, да, защото са подобрили окачването и диференциалите са ги подобрили. Което е точно обратното на реалните габарити. Точно така, да, точно така. Абсолютно грешна представа имаш първоначално, като погледнеш колите и след това като ги покараш. Да. Другото нещо, което в тази кола е супер яко, то е елементарно, малко обаче супер яко, е рейката. Рейката на тази кола е с около 15%, ако не бъркам, по-бърза от тази. А на STI се води, че рейката по принцип е по-бърза от всички Subaru-та. Да. А тази е с около 15% по-бърза от тази. Тоест, горе-долу, ако така говори нещо на хората, лок-то-лок, нали, от заключено положение най-вляво до най-вдясно, имаш два оборота и половина, което, значи на бегачките, на добрите бегачки, горе-долу слагат рейка 2,2. Да. А тук имаш рейка 2,5, което е много добре. То изначало да кажем, че от тази година да си купиш модерен автомобил, който да не е с електрическа, е много малък, да, процент. Да, да, да. Стартираме с това, че ти тук имаш хидравлична, която от към усещане, ако ще, каквото ще да направят с електрониката, няма да го направят да се усеща като това. Да, да, така е. И още тук може би приключва спора при това защо да си купиш такъв автомобил, а не спортен на някоя друга марка. Тук имаш връзка с пътя. Точно така, имаш, да, имаш връзка с компютър. Да, точно така. В ежедневно каране, в задръстванията, тая кола е супер по-приятна да се кара, отколкото тази. Тая е твърд ценителна, подскача направо, тръгва, зацепва, дрънкат вътре пластмаси. Тая кола е супер комфортна за каране. В същия момент са успяли да направят това нещо, че като искаш да имаш малко по-spirited driving, имаш го това кранчето, дето му викам за топлата вода, сменяш картите вътре, да, имаш Intelligent Sport и Sport Sharp. Като го пуснеш на Sport Sharp, колата се изостря, окачването е супер кораво, рейката ти е супер бърза и както си караш в София в задръстванията и ти е комфортно до някаква степен, нали, колкото мога ти е комфортно със ръчна кутия, нали? В следващия момент излизаш някъде по завоите извън София, по по-балканската примерно, и си правиш бати кефа в колата, защото окачването е кораво, скоростите си супер бързи, имаш усещането, нали, диференциалите са добри, колата добре влиза в завоите. Преди да се кача на тази кола, имах чувството, че това е някакво страшно дърво, което е, нали, вече си говорихме, нали, с рамките на вратите, на местата на Toyota в цялата продукция, нали, на Subaru, вече колата не е същата. Да. До някъде е така, обаче според мен тук се справили много добре, за да направят колата да все още да има този дух на Subaru и в същия момент да присъстват в съвремието, нали, че колата все пак има хора, които искат да си ходят на работа с нея. Нали? Да. Но все пак, нали, ако говорим пак за STI-ките, сега тук вече, ако се върнем на това,
тръгвайки да караш агресивно, това просто, нали, те вкара съвсем друго състояние. Да. Тук имаш два вида стабилизатори, смисъл, примерно имаш тракшен за приплъзване, имаш вариант да го изключиш този тракшен, обаче да има един тракшен мод, който е на Subaru, измислен, примерно при занасяне в едната посока ти блокира единия апарат, пък другия не или нещо, е такова само за да изправи колата. Тоест имаш два вида тракшени, които можеш постепенно да изключваш, тук няма нищо. Да. В смисъл, тук изпуснеш ли колата и не можеш ли да караш, си заминаваш. Разчиташ само на себе си. Да, разчиташ само на себе си. Различни са нещата, които съблюдаваш, като си купуваш той или този модел? Аз такава кола от България не бих си купил. От България не? От България не бих си купил, аз защото България е ясно защо се взима тази кола. Освен ако ние вземеш от някой такъв идиот като мен, дето, нали, я поддържа и я прави колата да бъде по-добра от това каквато е била купена, разбираш. Повечето хора я взима да я консумират и да я съсипват. Те хората си мислят, че това е един изключително непрактичен автомобил, който харчи 45, не можеш да отидеш никъде с него, не можеш да натовариш никой, като се качиш на него и ти падат зъбите вътре по софийските улици. Да. А то не е баш така, ти наистина можеш да го ползваш за всеки ден. Еми да, аз колко 3 години преди да взема тая карах абсолютно всеки ден. Та ми беше единствена кола, после си подкарах и тази, сега карам повече тази през деня, тази си караме така да си направя кеф, с нея си давам газ, да. Защото разликата в това как върват е огромна. А за поддръжка тази кола е много елементарна според мен и евтина. Просто да не я изтърваш. Да, и хубавото, между другото, тук интересно се спомене, че няма разлика горе-долу в частите като цена, дали караш STI или караш обикновено Subaru Legacy, примерно 2000 кубика атмосферен мотор. Частите са горе-долу на една цена. Което е супер за хората, дето имат STI. Абсолютно. Но малко града за тия всички. Абсолютно, защото примерно ако да кажем сравняваш BMW 530 и BMW 5 M-Power или 3 M-Power, там разликите са безумни, нали? Да. Като караш топ модела спортния, нали? Плащаше бати цените за всичко. И не са взаимозаменяеми частите между различните модели и поколения и всичко, тук където го коментирахме. Да. Тук не просто между различните модели са препокриваеми, и между различните поколения пак има много неща, дето мога да вземеш от тук и да ги сложиш тук. Абсолютно, да. Добре, приключихме. Еми, приключихме. Сега ще видим, ако да видим какво сме направили, ако нещо сме забравили. Сега не е записвало звук, примерно. Супер. Да, и почваме от началото.